Имате 1 километър вътре. Пасков, тръпни се от трасето. Защо пляскат? Защото ги поощряват да тичат повече. Сега ще видите тия, които ще завършат първи. Къде ще завършат? Там пред националния стадион, откъдето са започнали. Там ли ще ги дам? Само ще чакате пълното между състезатели, че няма. Може да се на земята. Може. Може аз. Може. А тази това къде е? А тия със синята номера на каква дистанция си? 20. Тате? Хайде, пляскайте! Браво! Давай, тегли! Той тегли му се баби линейката. Той е надолу. Ама кажете му. Тия не са хора обаче. Това е 40 км ги тече като спринтова дистанция. И не е намалил темпото, даже ако не го е увеличил сега. Ето ги и другите. Само ще ви помоля да изчакате да минат, че те са точно бързите в началото. И тук има промежду тук след тях. Браво! Дай.